Кажи все пак. В инчове, в инчове. Да, 3 инча. Майва инчове, 16 инча. Вишко, риска на професия. Викаме, аз не разбирам от инчове. Дай да си купа няшто да видим какво струва. Вика 15 лева. 15 лева. Викам 15. Дай. Викам, ама като е 15, дай да видим каква тръба. Той каза 76 милиметра. 15 лева купих диаметъра. За 15 лева купих диаметъра. Абе, 3 инча по 25,4. Пак прави 76 милиметра, бе, долу. Кой Кирчо нищо не разбира от милиметри от инчове? Нема тънем за 2 той има дърводелска работа ли за 2 мм отгоре? Дърводелство, той не се работи с плюс-минус милиметра, ами санти. С санти. Строителството също. И купих аз инчовете и 15 лева. Веднага отидох. Колко струва на... 15 лева първо молбу. След това отидох в търговия на едро, че прочетох там в обяди, че има и друг. Оня не разбирате. Викам, достави ми такива неща. Под 10 лева. Викаш, ти доставя, обаче не ми доставя. Аз през това време проучвам. То се проучва. Който е участвал в усвояването, знае, че първият етап е проучвателен. К1 ли беше някога през комунизъм, сега вече съм ги забравил. Първият етап е проучвателен. На втория етап ще спечела. П1, да. Третия ги знаех. Аз ги знаех. Не само ги знаех, ми ги проверявах, кажи Луки. Дали ги спазват. Пайо беше началник отдел стандартизация в едно предприятие от 12 000 души. 12 000 души. И участвах във всички разработки. Задължително. Защото така ми беше работата, че ако не участвам, няма приемане на документация, брат. Не става. Така беше през комунизма. Тернете мета, менете мета. През нас минаваше. Иначе документацията не влизаше в производството и се връща там да се оправят. Скъпи не е, майка му е. Така е, Райо. Мъвичко, всяко хубаво нещо е скъп. И се оказа, че Пазарджик Нема втори. Отидох втория път при него, бе, викам, Кире, много скъпо, бе, братче, бе. Той вика, колко искаш да ти ги продавам? И аз будалата викам, 10 лева по. 10, бе. Веднага взема му обума по 10. Ние с него, аз поне беден, нали, го заведох и него, той финансира. И двамата щастливи. Викам, той е направил пробив, е намерил клиент. Пробих и викам, а Китай е далече. Много лесно се съгласи на 10 лева. Явно сме далече от цената. И имам един приятел, дето пътува, одите, продават сървули и ги купува от това там. И други интелигентни продукти. И други асортимент и викам, вземи. Мушами, сокото. Викам, вземи. Синджири, Чизми. Идем до Илиенци, пазара как е от към Джапанета. Повече от 3 часа. И отидохме в Илиенци и аз го намерих този магазин там. И влизам вътре. Здравейте, момчета, здравейте. Момчета, записва с вас всичко. Ти вече отиваш там като ангросист. Викам, аз съм бай от Панагюрище и произвеждам черешови топчета. Защо ми трябва джепане? Друг няма. Дайте да видим, количество ще ми трябва, защото аз ще произвеждам топчета, ще продавам топчетата и после джепането през мен. Нали, цяла България ще се завежда. Казва се снаражаване. Да, аз ще ги снаразявам. И он вика, ами добре. Викам, дай сега да говорим за пари. И за контейнери. Да, 6 лева, викам. Кораби. Дай ми цена на контейнер. 6 лева, викам, 6 лева. Не трябва да свалиш. Викам, не може 6 лева. Цена на контейнер ми дай. Той вика, ще се обада на шефа. Извали някъде фалшиво, се обажда на шефа. Че аз му викам, поне 4.
А направи за 15, нали? От 15 съм тръгнал. Добре, Вика, шефа е съгласен. Вика, чакай бе, много бързо е съгласен бе. Какво значи съгласен на 4? Вика, чакай да се разберем сега. Да не се обади, той е съгласен. Я викам, не може, вика, ти си много нахален. Викам, нахален, ама ето да, аз ви давам снимки. На черешови топчета съм наснимал. Това е моята същност. Така. Вика, за сега, вика, колко ще взимаш? Викам, дай ми 2-3 кутии за сега, колко ще взимам, ще видим, като покрием България, ще взимаме по-много. Ние да пробием Македония. И почнах аз по 4 дали, продавам ги по 6 и така нататък. Той Лукито знае. И по 7 и мало. Да не е четно число. Да, е схарал. И търса вече пазар, обаждам се на сина, вика, татко, одихме с тях, подарихме нов Кюстендил. След това сина се обади, вика, татко, в едно село Кюстендилско искат топчета. Приятел ми е, мога да си полицай и он е бил полицай, но минал от другата страна. Вика, там ще внимаваш, че тия са от другата страна, има рожден ден в неделя, трябва едно топче да се закара и да гърми. Не бе, за едно да се види и аз качвам един от баня бодигард, ремаркето и бързаме и отиваме в Кюстендилско село някакво там загубено. В следобед 2 часа и ги намирам, седат мутрите. Цял банда мутри пред ресторанта на масата и аз пристигам, топче съм наперил, никакво внимание не ми обръща. Викам, те ще ми върнат топчето сигурно. Доде оня, викам, аз съм на твоя приятел баща му, тук съм докарал топче, ми викам, свали го, щом си го докарал. Цената как? Викам, как сте се разбрали? 450 лева. Вика, ние за 400 сме. Вика, пътни, това не обяснява нас. С доставка на място. Викам, да, има пробно гърмене тук. Демо. Вика, свали. И аз моят човек. Братовчет един от баня от селото. Сваляме веднага. Викам, сега ще ви демонстрирам право мерене. И турихме една голяма. А като отидох забравих да ви кажа, в Илинеци, викам на оня, дай да видя аз тук, скоро спла. И оня ми даде проспектен материал. Вътре диаметри на тръбите, ама всичко! Всички видове джепарета. С цени и с диаметри. Ти си влял в... Той вече се твърдо вида бизнеса. Да, това викам край. Той вече почва да пие вода от извора. От извора. И за право мерене вече, насочихме го ние. Значи бая най-после намерих мисъл. И ония мутри смокна, аз и чете, вика, какво стана? Топче искате, ето топ, заряза рождения ден и да долу околото. Аресът, нали какво? Викам, браточките. Трябва да се внимава. Браточките додолу, нали бая? Додолу браточките там. Вие аз майката. Снах второ. Точно го каза. Заряза рождения ден и викат, какво друго сега? Предлагаш. Тази голяма дупка. Защото това прави заря. Големи кефове я прави. Сега ще ви го скърша, ще го насоча нагоре и ще пак ще гърби. Става въпрос, че съоръжението е с чупеш лафет. Да. Това е най-великото нещо. Чупиш лафет. Като някакъв идиот. Майо, всичко се записва, да знаеш и аз ще почна да правя топчета. Добре, викам братовчет, дай да го щупим. Пихме го, насочихме го нагоре. Просто не тръгвай в този. Круши ли пускаш? Това е... Ти е круш. Негово призвание не е твое. Ти по какво стреля там право мерене? По какво? Бе го насочи по круша. Абе, бая, нали ти туриха една млада, колко беше? 23 годишна е една руса. Не, аз трябваше да я мериш, не. Взема парите, то ми беше. Ако не беше омерил, нямаше да вземеш парите. Вярно ли си беше? Да, бе. Байо, ти защо не думна някаква плевня да я взривиш? Да, правиш един любов пожар. Това, викам, малко настрани стойте, че
Не се знае ли си. Все пак. Ти си имаш респект. И той казва, и ти, и взея да се барат по портофелите. И утре един вика, за една седмица, вика, и аз искам. Ето, 200 лева капа. Вика, чакай, аз искам, нямам такъв капацитет още. Много Виколия му трябва дете, обаче доде он е собственика на ресторанта на сина ми. Вика, вътре си оправим сметката. Отидохме вътре, платим 450 лева и вика, съжалявам, много повече топчета в Кюстендилски окръг не трябва да се появяват. Викам, как не трябва да се появяват? Ще имаш проблеми. И викам, там не трябва да се... Викам, тъй като Байо е закарал там голямата Берта, разбираш? Голямата Берта е... Аз сега бе, Байо. да бе, и това вика... Ти оплаши ли си? Викам, чакай бе, защо? Оплаши ли си? Лесна работа. Вика, всички са кръшвари, всеки си на кичи това с кръшви, ще ми вземат клиентите. Това повече вика, забрави, че Кюстендилски окръг. И ми викам, вика, аз сядите сега тук, да не пиене, братовче да ма кара вече. Минах на шофьор. И после звънах на си, да викам, какво стана, ти ми отряза бизнеса, моето момче. И това беше в Кюстендилски окръг, 2 топчета. Повече няма. Повече няма. Как само 2 топчета? На гюрското начало Кюстендилски окръг не проса сега. Кажи сега нататък в другите области. Кой ще правим? Обаче те, които не мога да ни продам. Байо, от тук нататък кой ще прави? Дай да гърмим Байо. Айде да граним, да видим, че има ефект. Сега това е последната такова. Сянката. Извинявай, Яна. Вълче, последна ефтина. Повече не ефтина. Утре е скъпа. Лука! Последна ефтина. Това всичко е заснето. Да. Да. Браво. Игор, браво. И това е заснето. Да. Мисля, 450 лева в момента. Имам 3 поръчки от... Аз сега нямаш ли поръчки? От селото на Йовков. Кажи ми, че забравя. Жеравна, да. И там имаш 3 поръчки само. 3 поръчки. Сега знаете ли какво е това заря? Стария папи, как я прави тази заря? Един разправял като така от село некъде и тия отишъл некъде. Не беше от село Мечко. От селянин отишъл некъде и там имало заря и се прибрал там на село. И вика, биво майките, вика, едно тържество. И вика, там се организираха разни работи и вика, имаше заря. И они викат, що е това заря? Добре, че ги заснемаш. Бе, вика, заря си е баба майките, вика, то е. Вика, заря, вика. Те са уникати, брат, който трябва да ги запазим. Ама вика, цял живот. Вика, що? Обясни сега. Що вика заря, обясни. А вика заря, вика, зарята, вика е такава работа е. Бая. Вика, а па то вика, ма не. И вика, изведнъж вика, като вика си ебе путката майна, вика, разбираш ли, вика, това е заря. То вика, не. И вика, изведнъж вика, и вика си ебало, вика, путката майна. И на ония селяните другите им станало ясно веднага какво е това зарята. То не е нещо такова, виждаш ли? Нема и най-накрая. Той при нас е така. То го мнем. И ония тук по бирата. То вика, нема, вика изведнъж. Всичко има. Да, и набора доде в 3 часа. Той чивяка и той нема. И изведнъж той що да прави? Да си седи дома, се завие си органа през главата и да се прави... Ама добре, защо не го кажеш сега и другото? Защо трябва да си гледа кобилката, когато наборо е тук? Нема, това е. Кой е по-велик?
Кобилката или Искам набора? да ви разкажа още един случай, ще ви помоля за 5 минути внимание. Поне се занимаваме с строителство, нали? Строителен случай. Ама къве? С случаито 91 година в Гърция да строим там за гърците, да изкарваме пари и да видим капитализма. Па трябваше да оцеляваме, кажи истина. Не да оцеляваме. Ние сме оцелели тук. Не да оцеляваме. Ние отиваме там. Ние отиваме с байо там. Веднъж за завинаги да скъсаме с сиромашия. Сиромашия за време да Истина. Скъсаме с сиромашия. Отиваме за той. Това е идеята. И се качихме на моята жигула. Тогава се движех с моята жигула предимно. Нали? Ма беше готена. По Германия возех групи, по Гърция возех групи. Луки, беше ли готена тая машина? Чакай, само мога да се, че това е много. Това са исторически моменти. Това са съкровени. Любими. Съкровени момент. Това са съкровени. Оказва се, че ние не можем да работим, т.е. да берем ягоди, защото ни болят кръстът. Берем с група първоначално, с дами, с това. Но чорбаджията, он е тарикат грък. Он е грък. Каза, че нас не болят кръстовете и затова няма да вземе нас и ще вземе само невестите. Не нашите, разбира, че нашите си гледат другата работа. И нас не изритаха там от Ламия ли беше надолу на майна да си някъде около Олимп. И ние се качваме на жигулата и ще търсим работа. Като не знаем нито връзки, нито език. Разбрахме пътем само, че моя работа е доля. И тръгна. Доля имам да броим. Да кажем, те са атома. Те са четиримата. Те са атома. Атом е човек. Те са ръкове. Те са четири. Ена, дея, трея, те са ра, пенда. И сега като отиваме за работа, те са атома доля. Доля, така, за четирима души не мога. Четири човека търсят Те работа. са атома доля. Те са сящат. Което вече ние сме вляме в езика. Боже! Ние вече си боравим с Гърция. Ама и ти ли беше там, бе? Не бе! 3 месеца ми е бил в бригадата. Пето! Ти нищо не знаеш какво значи на този свят да оцелееш, бе, човек. Питай тях. Как са оцелели и как си тръгнат. Ти си бригадир. Движим се на Солун. Така тръгва живота си. Да. Движим се от Солун нагоре-надолу. Доля, Ако искаш ги обичай и уважавай. И накрая в центъра на Солун на Виж за Егнатия. какво става въпрос. 40 години вече, не така? Мълчи. Даш малко по-тихо да го чуем. 30. Който е бил в Солун на Егнатия там, пете кюшета, ако ги знае между... Егнатия Одос. Одос, що беше Одос, че съм... Пазара е там. Пазара е по-на изток. Ние сме между пазара и пете кюшета. Абе, Одос кажи, е Аристотелос. я го питай за оная гъркинята, другата е и... Егнатия Одос е път, разбираш. Добре. Верно, че Одос. Егнатия Одос. Айде, продължайте. Луко, кажи оная путката, другата. Чакай, за путки няма се. После той ще бъбре за путки. Той ще бъбре за путки. Записа ще го слушат и други. Моля ти се, въздържай се от... Добре. И на Егнатия на центъра един хотел на стар триетажен хотел, оня Янис вика, можете ли да го реставрирате? Дай му някакъв. Ми е преводача в бригадата. Значи вие Дай му, Млади момчета, трябва да бригадира иде. и преводача върви комплект. И си бъбрат с Янис на английски. Вика, Байо, то пита, моля, може се. Викам, всичко може. Всичко разбираме, всичко работим. Плащам ти. И той вика, добре, викам, чакай сега се разберем за парите. Какво ще плаща? Ми вика, ще ви плащам $25 на ден. Викам, добре, на първо време ще. не е много добре. Това 91 година беше добре. Тогава $1 беше... Професорите взимаха по $7 за 200 драхми беше тогава долар. Добре. И почнахме ние. То няма боя. Чак на 18 ден се яви боята, Как да бе Гърция, бе? Не, той не доставя това. Тия са мърлювци гърците. Мърлювци абсолютни. Ние си седим,
чакаме боята. И няма боя. И той ще ги извърти в Гърка. През това време обаче, аз не съм отишъл в Гърция, за да бера ягоди и да боядисам. Аз съм се разбрал с един гърк, че ще му закарам стока. И в жигулата на пода съм напластил съм 100 ножа. 100 ножа производство на бай Христо Метев от Габрово, там селото. 100 ножа са не. И моята разработка нож брадвичка комплект. По такъв държавата, там ето беше папата. Полски лиценз. Съм разработката, всичко съм освоил. Брадва с нож, страхотен комплект. Още вървим, а немам за какво. Там оттатък да се появи. Ние се возим върху ножове. На стока се возим. И не знаят, аз викам, ще бера ягода. Нали имате и ти полката? И като намерихме вече работата, ама то нали нема боя, и аз излязох така по Аристотелос. Ти като го слушам, просто не знам кой ще. Те са разкошници. Това са оликати. Един ден обаче намерих този грък там. И той на Егнатия. Отидох при него, викам, какво стана бе, нали искаше стока. Вика, долу в мазето, отидохме в мазето. Той взе един нож, това е отнаси на двата пръста, мълчи да чуеш как гърците приотнася така, рече така на ножа, погледна го и вика охи. Аз тук в България му бех показал, бех му показал нож от стомана 40 или 4, вече съм забравил, а му закарах 6D18. Защото то от Габро Ангел се обади, вика, не имам от тази крадената. Тя беше крадена австрийска, трапецовинна. Не трапецовин, как се вика така? Клиновидна. Клиновидна. Я крадеха от Петко Дедев и ставаха истински ножове. Петко Дедев до ден днешен най-великите. А те ми насякоха. Да. Сними този дух, сними дух. Какво свети там? Кирало, копле се ме идиот. Как съм милиора? Мръсник. Честни. Наборе! Я се обърни! Да те снима, братчет. Така, ма снимай. Страхотна стомана, но домата става черна майка да си трака, нали? Не е загледане. Да не ти говоря за търговия. Но аз такива ножове им изнесам, викам тия. Но това като и плюна и вика, не ще викам, как охе, нали? Бъбраме, тук стока. Аз сега как ще връщам тази стока? И взех да продавам там по Върстителов, по... Почнахме на дребно. На дребно, да. По Албанци. Почнах да работя на две работи. Ама си бехме и двама. Нали? И истината. И доде боята, почнаваме да работим, ние реставрираме хотела, разделих бригадата на две, направихме организация, всичко как се може. Приятел още я няма. Трайте бе, ей! И исках да разкажа за това, че накрая като свършихме обекта, викам, Лътя, ще има на това сумата и работа, сега пазари има и хотела на дядо му отсреща Олимпик, отсреща по-вече звезди. Ние бехме в едно отклонение. Ние бехме в един елитен хотел, разбираш ли? Хотелът беше елитен. $10 беше на нож. Защото елитен... Правиме на тъмно. Защото... На нож или на минута? Менък е елитен. Хотелът беше елитен, защото там вътре спеха проститути. Да видиш какво значи начин на живота. Чакай. Там си тръгна. Латиноамериканци. Те спеха над нас, ние бем над кора. 915 със стаята горе. Оттам дошли парите. Проститутките се събуждат някъде 2 часа след обяд по Индия. Разбудата си. Ама той прави филм се. Той не си прави космически. Аз ви разправям филма, той е друга. Политици. И сега проститутите се разбудат и се раздвижат. Раздвижат се там по етажи. И примерно аз влязох във връзка веднага с тях, нали? Все пак той е бригадир, той не може да занимава с всичко и с политиката. Аз гледам организация, имаше един бавно бойдис. Той се държи сериозно.
Не мога да се занимавам с такива рискови групи, аз съм бил младяк вече. Той занята го влади, той го влади. Да, влязох във връзка. И като видя, че ти излизат от разните там помещения, дето са охраната, и аз скок нагоре от това, и бодисаме това. Там не се работеше с теле. А с хотела беше такъв, че имаше гардероби. Двуметрови гардероби и гардероби се движеха с целия хотел и ние бяхме на тях. Осигурява разни... Най-много 2 талпи аз сме си намерили. Тия панагирци. Вижи по талпите и аз като видя проститутките, скокна от гардероба. Анали, байо една сенка. А бай, какво прави? Тия бе, проститутки, разбираш? Хубава работа. Бригадир. И аз скокна и викам, байо, ела сега ти покажа за какво става дума. Викам, ела тук пиле. Тя се фана викам, свали, викам, свали. И тя си свали това и викам, гледай за какво става дума. Гледай, викам, какви хората, викам, с какви жени хората борават. Викаме, ние вуци давиме дома, вуци давиме. И викам, ела тук, и тя като дода, и тя е на Бурга. Да, и аз като е фана за зърното, и направя един Това ще го изрежа. направи един оборот, Не, ще редактирам. а Байо гледа, той бригадира. Със сигурност. И от добре, гледа одобрително се казва. Фана и като и направя един оборот, като го пусна, и она цифуна, че върни се върне, как ти е било. Ти представяш ли си сега, ти дома сега и да вземеш да въртиш работа, ти къде я го завъртиш и го оставиш, там си оставя, разбираш? Аз като го завъртълнала, тя рава сега, като го завърта и като го пусна, и се върне, къде се дава. И бая, първите са да викат, пу, да викам, майчевото откъде, викам, ще видим за какво става. Става просто за такива неща, разбираш, и за качки. Ние влизаме във връзка, тия ходят на работа и ние ходим на работа. Обаче ние свършваме работа и тия тогава излизат на едно стълбище. Имаше едно стълбище. Към улицата. Стълбище и тия се нагодили вече, това вече Вечер ще ги изкарват на работа. Вечерта излизат на работа по стълбището и си взимат едни постатийчета. Постатийчета е възглавно. Да им настинат яйчници. Защото ще им измръзнат яйчниците. Па те се измръзнали. Те се наредат, така се наредат, а срещат минуват клиентите. Тия се наредат. Това е сезон. Това вече пролет лято. Новия сезон, идат новите попълнения. 4 сезона. Те ги въртат, разбираш, 2 месеца тази група проститутки са в Солун. А ние това след го това отиват в Кава, Да има разнообразие. въртат така да могат. Ние това го виждаме, защото ние вечер през деня, като събирахме буклука от стаите, къртахме дюшемето, вечер го изхвърляхме нелегално в кофите, което беше абсолютно забранено. И затова Он не вика да изчезнат тия работи. вечер пълнахме кофите по екзатия с буклуци и на връщане гледахме какво става из хотела. А той бригадир. А пък аз трябва да снабдявам с материали. С материала и да чете боята. Да чете боята. Знаем гръцки. Че, нали, там аз с началника, аз съм бригадир, а той е бригадир, обаче аз съм преводач. И толкова сега чорбаджията, долу чорбаджията, ма той е един сърдит такъв, един малко такъв, той не дожда и на работа. А жена му, тя чорбаджийка, една дебела, са такава. Не, и монтирахме климатик вкъщи лично. И доде чорбаджията и вика Лука, той нали тия не мога да викат леле и мъй, вика Лука, и еди какво си, аз отивам и Лука, и тръгваме се, и той вика Лука, малака, такова малака, ма тая вика това, еди какво си то, джам, еди какво си, и Байо върви, той квиска това бригадира. И вика малака е всичко. Малака е всичко. Викам, добре, що ще го правим това чекиджия малака. Тия вика, малака, такова малака. Дай ми чаш. Сега аз върва по него и той ми обяснява да се изкръти това, онова, да се бойдише това, да си извади балатома. Ма той балатома, той не е да извадиш един балатом.
Той е един балатум събиран, той е 6 слоя балатум. Ние крътим балатум, друг балатум, друг. И викам, малака това бе го нема. Как да го нема? Викам, дай камион. Ама той камиона струва пари. И той вика, какъв камион, малака да го нема. И ние навиваме рула. Правим разни работи. И ги скриеме, така ги скрием в хода. И като дойде оня циганина с камиона, дето това такива работи. И аз му викам, чакай малко тук, че такова, че имаме малко багаж, ама той малко нашия багаж е около 3 кубика. Фърляме балатони, фърляме гардеробе строшени, кресла, фърляме. И оне, айде, какво си и си заменува. Значи? Обаче не може всичко. Майка му да има икономичен. И сега се оставя се едни голями работи. Айде, толкова. Повече не дава. Не пусна повече. Оставят се едни голями обеми, които трябва да се евакуират нощно време. За тези голями обеми, те се складират. И как се отървавахме от тия неща? Виж кога? И всеки е дявол на този свят. Победен. Натискай, ама ти много хубаво. Знаеш ли, дай да е малко я обърни тук това. Обърни насам това. Прожектор, къде отиваме сега? Да, ама тук е лампата за слепа. Това е новото време. И сега вечерно време, нощеска, когато вече са отминали всички камиони, ние си ги складираме тия работи и си ги направим на тарди. Направим си ги на тарди и вече няма нищо. Сега не, слушай как се работи. Взимаме си ги от тук и тук по някаква улица на тия пресечките. Байо, по-вре, идвам до тебе. Тук ще седнеш и ще слушаш, че утре ако дода и зареже черпака, Който задължително трябва да седна от тебе. Спираме пред някаква. Ако не седна, лошо. Оглеждаме се и почваме и бягаме, разбираш, и веднага бягаме. И то багаж целия си остава на някакви други хора, на друго място. На някаква втора пресечка на путка си майна. нямаме нищо общо. Ние нямаме с тия работа. С нещо общо. И си заминуваме. И то целия, ама кубици, разбираш, кубици багаж. Ама много. Ние го изнасяхме и го оставяме някъде пред някакви. Я наседите там на градите. И си заминаваме. Наседите От време на време там. Превоз нямахте. имахме нужда от забавления. Там с проститутките работехме. Схеми. Схеми с тях, но там при тях беше друга работа. И Байо подпалва жигулата и отиваме ние на ресторант. Подпалва жигулата. Отиваме на ресторанта. На разходка отиде. На ресторант Рибен. Отиваме на Рибен ресторант. Всеки ден излизахме на разходка. Всеки ден. На разходки, малко на разни такива Ден се места. ходеше на разходка. И вървим на време. Само за малко да пика. Така, ето то се вижда. Падаме на Рибен ресторант. Загуба. Излиза уейтъра и така викаме, мади се сега от тук, ние да малко да се разходим, да видим какви риби имат. И вървим сега с Байо и тия ми наредени риби, рибоци, котараци, раци, и тива работи. Но ние още не знаем езика добре. И ние не се занимаваме много с гръцкия език. И сочим, викам, Байо, ние тая риба да дадем, а он върви до нас, говедото, и викаме, тая риба, и какво си? И той вика, викам, ние тая да дадем така, сочим така. И най-накрая нещо трябва и да се еде, разбираш, и риби трябва, викам, давай сега риби, бири. И он почва да носи малко това, онова и по едно време, че вече. Като иде с една количка. Толкова. И като носи риби. А ние къде сме случили? Това диване си е писало, нали? Писало. И почва да бута една количка. Говориш на немски.
Той на немски малко Предишната закача. година И като ни донесе една количка... Байо, немски е го Абе, горе-долу е като за 2 месеца колко сме изкарали толкова риби. Викам, байо, това фиш, викам, той фиш, фиш, оня припка по него с тефтера, фиш, и ни докара като за една малка такава селска сиромашка сватба риба. Виж цигарите там и запалката, дай. Има и цигари и запалка там. Има. Ядохме бира, пихме бири, ядохме риби, бири, това. И сега си тръгваме с него да се прибираме към съответния хотел. И Байо, попинал и малко, и Байо с фигурата. Вика, педераси, натискам ги. Вика, дай от тук ги натиснем, от тук мина, от ляво, от дясно, давай газ. Хората се вардат, правят ли път, вървим ние. По едно време викам, тия много се пазят от нас, тия хора, много. Спираме пред хотела. Викам, байо, ние нещо светлини палихме и по тази жигула. Вика, било майката, вика, ние сме карали без фарова. Той видео от всякъде. Той ги натиска, разказа, втора, отляво, отдясно, натиска ги разни тролейбуси, автобуси. От тук всеки бяга, ние като натискаме. И той, и такъв състезател. Той ми е за пример и аз така правя. И по едно време спряхме подхода, то не има светлини. Викам, байо, палихме ли светлини? Викаш, име бъмайки, викам светлини. Те ли беше? Дай тук да я гарираме. Тук гарирахме там, където трябва. Обаче аз влязох в връзка с албанската мафия. Албанската мафия имаше един, се казваше Александро Нето. Той беше шефа на това. Нето там, празно. Баща му беше генерал. Баща му беше генерал. Завършил в Съветския съюз, бе генерал, албанец, така. И това му е син, даже му дойде на гост. И сега с него аз влязох във връзка, той така пича и той е тартора на всичките албанци. Албанки. Имаше и няколко албанци, които ги даваха под наем. Да. Всяка съм бил там. И сега той вика, това Александро Нето вика, дай вика за такова, премени се, облачи се малко, вика, ще те водим тук на едно место. И ме качват на тролейбуса и ме карат на тролейбуса на спирката на университета. Отиваме на университет. След Панаира. Вчера бях там, да. На университет. Отиваме на университет. И ние се нареждаме. Албанците си има вода, вече аз съм тяхен човек. Водат ме. И ние влизаме, нареждаме се на редица голяма. Ами на другата вълна вече, разбираш ли? И вървиш и там инкогнито и по едно време от едно гише трак ти подават една табла. На таблата има първо, второ, трето, безалкохолно. И сокче с такова, с крив. С сламка, с всичко. Взимаш си го и си заминуваш. Сядаш си на масата и си ядеш като студент. Студент или доцент или някакъв такъв. Или албанец, защото ти лъжа, това е за албанците безплатно. И отидох при бригадира, викам, байо, от утре минаваме на друга организация на хранене. Викам, университетска организация. Нема се разсин вече. И моите хора, всичките са оправят. И бригадира, викам, байо, ние сега вече заминаваме ние при тия пичове. Отиваме, нареждаме си се на опашката, трак. Минуваш си, отиваш си на гишето, трак таблата и А Байо минава ли асистент? Разбира се. Еми те бели млади, Като асистент и той като професор. да, той като професор, той ни води. Ядем си... как се пригавна? Това не беше асистент. Докато албанците, те се нареждат втори път, защото други ден са на работа. Той се нарежда втория път, взима си торбичката и сипва си табличката вътре. Изпива си сокчето и понеже трябва да дига шум, изпива си сокчето, залага си го вътре в това и начало да трябва да се
Сокчето, той си гърми и със сока. Верно, че гърмеха с соковете, тия са кефеха тия гърмове. Александър вика, о, Лука, какво си ние, нали сме в една група вече, в една организация, вика, о, Лука, вика, о, елате тук, отиваме и сега отиваме отвънка, вече ние сме се нахранили от всякъде, излизаме отвънка, отвънка има един мотор, голям мотор, и албанец, който снима. Ти отиваш, заставаш до мотора, облягаш се на мотора е така, и че сега че си го купил. Ставаш е така. И албанецата снима. И ти вади веднага някакви снимки. С които снимки ти ги слагаш в плик и ги пращаш в Албания. Значи ти си живееш живота, го си караш си с разни мотори. Си се облегнал. Това си е твоя мотор, нали? Около този мотор си снимат около 600 албанци, падат им със снимки и си заминават по каналния ред. Много добре, да. Ние с Брайан да дойдат си правим и ние на мотора. Ние се възмущавахме, трябваше. Аз се възмущавах. Точно това исках да кажеш. Аз се възмущавах. Да, но се снимахме ние с мотора. Те ходеха на групи като маймуните, как са се групи, не бръснат. Верно ли беше? И пушат. Другия, как да снимат? Да ме простат пушачи. И сега тия, поне са мои питчове албанците. И аз се решавам с всяка. Той вика Лука, какво, викам, да. Ма ти му разбира всичко. Не бе, на английски си говорим. На английски? Те са албанеци си говорим на английски. Културни албанци. Ние не говорим за албанеца, аз като обаждам това, онова, и вика Лука, викам какво става, бе, колко часа, няма да вървим да вечеряме. А тия се опиват албанците и Сандо, аз му викам Сандо, че това е Сандо, ами това е Сандо. Викам Сандо, какво правим сега, дай да вървим. О, вика, имам малко работа, вика, постригвам моите хора, а той ги постригва. И Байо вика, о, значи тя ги постригва, вика, мен кой ще ме постригва? И викам да дойдем да пострижем нашия човек. И той идва с стола, ма пиян като реклама. Идва Байо, сяда на стола и оня вика, как да го оправя? Викам Байо, как? И той вика, на черта. Викам инлайн, нали на черта? Инлайн. Байо сяда, туря му стола. Той му туря му стола. Байо сяда на стола. И пияния албанец, той си бъбре с мен, пуши си и го постригва. И накрая трябва му тури и лайна. И довета, она и като му тури един крив лайн. И лайна. Става му огледало, към Байо. Отива нагоре към ухото. Вика, то каква черта ми не прави? Вика, каква е тази черта? Вика, тя... И той на кутията му направи един лайн на малко така да вирев. Вика, как бе, кажи му да ми подравни това лайна. И оня вика, трак, подравни ми го, ама го изхвили в една посока. И сега на Байо лайна отзад на врата, примерно иска да има тук една черта, той първо му направи така. След това вика Байо да му изравни, той му направи така. И Байо се възмути, вика, каква е тази черта, бе, дай да му е хоризонтира. И той като му е хоризонтира, и чертата му зададе. Горе на главата му Вика, ти ме направи като читак, бе. Читак ме направи, бе. като монах от шея. Да, като читак го направи. А той сега, нали, като го послужеш, той му съблел на един врат бял, като сидит. Един бял. Го заразил. Той си беше купил една работа, той нали мускулес. Той тогава беше мускулес много. Мускулес и с една работа така, за да се види това. Татуировки, той е много татуиран. Той татуира много. Тук Варна пише това. Покажи, всичко е изчетено. Покажи, бе. Той показва снимано. Поне Варна покажи, бе, да ме. Има грешка в текста, знаеш. Абе, за това да е видно, бе. Има такава друга татуировка. Варна, само че не, то малко обърнато на и. Нема значение. Има котви там, разни черепе.
Вяра, надежда и любов. Върви ми с она черта, готова. На жена ми това е втор живот. Вяра, надежда и Малко любов. стърна от него сега. Как да върви с такъв човек? Аз малко стърна. Покажи, Байо върви така. ако можеш. Той страни. Покажи го. Отиваме вече с това из центъра на цивилизацията. Добичко, Добре, ама тази вечер е аз нали съм последната пощелив. преди Аз съм другото. пощелив. И ми се ядат разни работи. Има лакомства. Никога няма Зато ги нямаше при нас. Има лакомства. То 91 година беше гладната година. Много гладна. Нямаше Викам, нищо. Байо, дай да си вземем тук нещо да такова и той да не бе, вземи. Андрей Да. Лукановото. И върви той, аз гледам едни формиви беше, що беше. Не, ти обичаш А, не, едни малки праскви, що му се вика на малки праскви, кайси. Сега тук трябва да обясня, че ние бехме на обща каса. Нали, ние имаме каса и касата... Туриме в касата. Туриме в пари касата и си не харча. помня кой беше касиер. Касиера казва, свърши касата, веднага туриме пак. И вървим там по този пазар, дето ти казваш, и той съвсем му се яде нещо. Викам, мен ми се наде, стига с тия кайси сега. Пари са това. Не, ще ядем кайси. И викам, айде, да се не караме, нали? Че ние като се скарахме, той вика, байо си мълчим половин час. Викам, ми си мълчим, нали? Половин час. Мълчим. Слушай, Си караме. какво значи взаимоотношение? Гледай сега, за разлика от простаците, които се скарат, И и се след това карат, и се обиждат, и се наричат, не знам какво си, и после не могат да се гледат и се срамуват. Ние с него, Значи половин час, като се какво значи скараме, мир? викам, Байо, ние сме скарани. Вика, добре, вика, какво вика, значи той, ако сме скарани, вика, какво трябва да правим? Еми, викам, какво ще правим? Ние не сме простаци, нали, да се скараме така, да се наричаме. Викам, айде да си мълчим половин час. Той вика, добре. Да не си говорим. Значи това, че сме скарани, значи, че няма да си бъбрем. Добре, ама той си гледа всеки часовника, как да си не бъбраш? Си не бъбраш като бъбраш. Цял ден е шоу. Цял шоу върви там около нас. Момчета, помнете, че това нещо, което те са заказали е най-великото нещо на този свят. И ние си мълчим, Значи, половин час, Ма ни са бъбрали, това си е значи много живот между тях. Разкошен до ден днешен, те са заедно. Точно това ги е спасило. Значи ние, когато се скараме, си мълчим. И си гледаме часовниците, че то си е... Това е най-великото нещо, което те са се умяли Половин час. в този личен живот да постигнат. Зато и са до ден днешен най-добрите приятели. Така беше. И не може никой да ги раздели. Да заключа. И накрая приключваме хотела, викам Лутя. Абе, обаче, много свети това. Мълчи сега ти, бе. Мълчи сега. Чакай, Райко, Много добре, остави, адвокат. че има разкошна друга тема. Викам, приключваме хотела, Лутя. Сега Изчакай. имаме сериозен разговор с Янис. Трябва да им да ще превеждаш умно, нали, да те разбере, че става въпрос за пари пак. Нали. И отиваме при Янис, викам, кажи на Янис сега, че завършваме хотела. Има традиция в България, когато се завършва един обект, нали, отгоре се слага националния флаг. Слагат са ризи там, на бригадира, на бригадата, се дават Другите работи. подаръци и се прави банкет. Дето днеска аз го почна. Шърт се слага, А, шърт. така. И той му превежда там на английски си бъбре. Викам да искаш шърт. Аз го наблюдавам, Гърга не реагира. Лайт риза. Да, не реагира. Викам, Лутя, нещо... Не става. Нещо си забравям английски. Той не разбира какво става. Ама викам, риза искаш, човек. Той вика, как риза, викам, къде риза? Викам, превеждаш ли като света или се излагаме тук сега? Ето, това не ми реагира въобще. Завършвам обекта. Викам, искам шърт с дълъг ръкав. Нещо викам, не превеждаш и да се ядосвам. Викам, байо ми не реагираме, всичко съм му казал, какво ми казал. Само верно му казвам, викам, бригадир, искам, викам, Викам, риза. какво иска този Гърг, бе? Викам, кажи му, че не щем флага му, да не го окачва горе. А другите работи си ги искаме. Байо вика, кажи му, вика, че не държим на флага. Вика, ризи, вика, не. Другото, викам, си го искаме.
И той Павел бъбре там, бъбре, он си изхили нещо и бракна там изваде едно българско изкрали беше така. И приключи. Аз искам ризи, това викам ризи, викам, горе знаме, ризи. И аз му обяснявам на човек. Ама той вика, той се чуди. Вика, откъде ризи, а той говедото не знае какъв е. Как ще да, сега са руши само кръв. Слуш ризи, нема ризи. Нищо не дава. И сега вика, Поверик, трябва вика да дойдете. от него има ли бе? Изменник. Air condition вика трябва да такова. Трябва да монтираме air condition. И сега трябва да има в почивен ден да монтираме air condition. Почнахме частно работим. Това е новата система. Пазихме апартаменти на едно. Кажи, това е новата система. Не, за онова не казвай за онова, дето нямаше зъби. Не, тя имаше зъби, но общо взето всеки ден си вадеше по един зъб. Но ние седяхме 90 деня, тя си вадеше все по един зъб. Тя беше твой човек. Тя имаше 90 зъби, да, и отгоре. Арти се и зъби. Арти се и зъби, бе, разбираш ли? И се си вадеше зъби, и се имаше зъби. Отиваме сега с air condition. Чакай сега, тази с зъбите да добавя, че тя беше негов човек. Тя викаше, Лукакала, Лукакала, добър човек. А Тодор мафиозо. Има мразеше тази сметаница, Лукакала. Аз не стягах да работя. И тия персонали ще ме обичат. Да ви кажа, Байо, как държеше на дисциплината, работната дисциплина. Луко! Сутрин най-младия беше един стоян, че е мътък. Ето бавно буди, като художник. Да, той като пик.